С особено задоволство трябва да отбележим, че конкурсът Конструктор на 2010 година предизвика небивал интерес. В категория жилищно строителство са номинирани инженер Васил Георгиев за жилищна сграда в квартал Победа Марица Пловдив, инженер Иван Чанков за жилищна сграда на булевард Цар Борис III Обединител 128 Пловдив, инженер Станимир Стоянов за жилищна сграда на улица Пещерско шосе 29 Пловдив. Наградите ще връчи господин Сава Чорбаджиев, изпълнителен директор на Холсим Бетон Пловдив. Заповядайте. Уважаеми господин кмете, дами и господа, колеги, за мен е истинска привилегия да присъствам на този форум и да представлявам Холсим България. И от името на Холсим България и в частност на Холсим Бетон Пловдив, Холсим Директни материали Пловдив, бих желал да пожелая на всички вас 2011 година да е по-успешно от 2010, да е изпълнена с повече интересни проекти в всички категории, както предложи инженер Коджаманов, дори инфраструктурни проекти в 2010 година. И така. В тази категория журито отреди на двама конструктори второ място. Това са инженер Васил Георгиев за инженер Станимир Стоянов за жилищна сграда на улица Пещерско шосе 27 Пловдив. Добър вечер на всички. Благодаря на журито, че оценило нашия проект на второ место. Желая на всички здраве и късмет през новата година. На здраве! Голямата награда Конструктор на 2010 година печели инженер Иван Чанков за жилищна сграда на булевард Цар Борис III Обединител 128 Пловдив. Господин Чанков. Благодаря на уважаемото жури. Благодаря на фирмата инвеститор Калисто Мати. Благодаря на фирмата строител Одем. И не на последно място, благодаря на колегите архитекти, с които реализирахме тази сграда. На здраве, колеги! Приятна вечер!